Това не е обикновен пинг-понг. Тук има маса, но няма мрежа. Топче също има, но не и хилка за тенис. Вместо това на масата има 20 чаши с бира. Целта на всеки един отбор е да оцели чашите на противника. Ако това стане, отборът е длъжен да изпие бирата на екс. Първият отбор, който елиминира чашите на противника, е победител. Затова ви казах, че е хубаво да останете трезви. Както всяка игра, така и тази има трикове. Един от бързите номери е, че можеш да духнеш топчето, когато е вътре в чашата, но не е докоснало бирата. И се получават много интересни неща, когато са именно с това духане. Играчите имат право на всичко, за да концентрират противника, стига да не прекрачват тяхната си страна на масата. Примерно какво включва? Смисъл... Може да крещиш, да си събличаш, да правиш каквото си искаш. Играта е американска. Изключително популярна е в колежанските барове, както на прословутите и хай-скул партита. Запалих се по тази игра, тъй като преди време станах шампион на тази игра. След това погледнах в интернет, видях, че всяка година, от 2003 година в Америка има световно първенство. В Лас Вегас се играят над 50 отбора от цял свят. Това значи над 50 държави. Видях, че в България никой не развива това нещо и реших да го направя. Това е една от игрите с най-сладките загуби. Или както е в нашия случай, по-скоро най-горчиви, студени и газирани. Харесва ли тази? Абсолютно много е забавна, за партията, особено на търпет. Чак само, че ми дойде да само. Добре, кажи ми сега, кое е по-хубаво да печелиш или да губиш тази игра? И като за старца сигурно да я губиш, но в последствие сигурно ще става все по-трудно с клиенти. Аз не съм фен на бирата, така че за мен е по-хубаво да печеля. Много добре, много добре. За първи път ли играеш? Ами, почти. Почти? Да. Пиеме ги. Значи имаме печели. Добре, кое е по-трудно от тази игра? Смисъл, кое е по-хубавото, да печелиш или да губиш? Ами, това е много добър въпрос. Ако продължи напред, ще мога да пием още повече. Уважаеми дами и господа, имаме и втори победител. Това е на четвърта маса. Тази игра има своите фенове в България. У нас някои хвърлят топчето в бирата вече трета поредна година. И всяка година стават все по-добри. Хвърлят. Идеята за набиване е чувства на тази игра. Аз съм удоволствие. Значи, практикуваме го давно, знаем за какво става дума, справяме се чудесно. Това е състезание с благотворителна цел за подпомагане на децата с синдром на Даун. Така от асоциацията са категорични, че вършат две добри дела наведнъж. Веселят хората и помагат на нуждаещите се. Искаме да покажем на хората, че ние не сме някакви човеци, които се събираме, пиеме бира и се забавляваме. Ние сме хора, които пиеме бира, забавляваме се, но в същото време искаме да помогнем и на деца в неравностойно положение. Аз като човек, който има такова дете, знам колко е трудно сам да се бориш, сам да откриваш добри специалисти, защото наистина е много трудно да намериш добри специалисти, които да се занимават с децата с синдром на Даун. Изстрадала съм един вид и знам колко е тежко на един родител самичък да се справя с тези неща. Точно там ни дойде идеята ние да помагаме на децата с синдром на Даун. Благотворителната кампания ще продължи. Пиенето на бира също.